военен транспорт, т.е. носи провизии, нали, в случай на война. Другите го обявяват в момента и тръбите да пазят, охраняват зоната, защото, нали, може да пренасят лекари, медицински, Е, това е атака. Вижте атака. Е, това беше атака към кораба. Видяли, че той ги напада? Да. Е, виждате, тактики се мъчили. Те го пазят, те го водят и сега го все едно го бомбандират. Да. Само ме притеснява, че сме на пътя. Втори път захождат. Това е като виден, като виден документалист, така ми се слушат нещата. Ето втори път заход. Това си беше абсолютно атака.